Сега изтискайте крема върху първата торта. Необходимо е цялата торта да бъде в крем. Сега нанасяме крема на всички торти и сглобяваме апетитна дъгова торта. Сега ми трябва моят нож. Ще го използвам, за да разрежа тортата на две. Разрежете я. Слагаме едната половина върху другата. И сега не ми трябва нож, а кръгла форма. Изрязвам кръготортата. Просто така. Перфектно. Сега слагаме студеното Торта отвън. на... Получихме дъгова арка. Виж колко красиво е. Просто погледни. Сега най-интересната част. Трябва да нанесете цветен крем върху целия сладкиш, за да се получи красивия дъгов модел. Толкова е хубаво. Разбира се, червено, жълто... Зелено, синьо или лаво. Ах, погледни тази гладка и красива дъгова повърхност. Сега нека го украсим с няколко облака и няколко очи от паста отзад. О, погледни това. Не е ли сладко?